много от дамите използват лаптопите за забавление, както... Толкова и разликата в килограмите между Pro и Air. Чипът издържа между 15 и 18 часа. Достатъчно им мразят вече Android G-те, сега нека да не ни мразят Intel G-те. Визуална разлика няма. Здравейте отново в канала на HopBG. Тук сме събрали отново Ники, Велин и аз Иво. Здравейте! Здравейте! Като в днешния ден ще разговаряме за няколко машинки, така наречените MacBooks на Apple, като ще направим сравнение между MacBook Pro с M1 чип в 2020 година, както с Intelският, който също е от 2020 година. Също сравнение ще направим между Air от 20 година с M1 чип и Intelския от 2020 година. И в последствие ще направим сравнение между Air с M1 чип и Pro с M1 чип от 2020 година. Да. Защо избрахме модели от 2020 година? Може би в днешно време това са едни от най-достъпните както ценово, така и като производителност модели на MacBook Pro. Точно така. Вече ценово M1-ците са много доближени до интелските и можем да кажем, че като производителност ги превъзхождат поне 50%. Поне 50%. Поне 50%. Така, ние сме си ги номерили малко на майтап, защото общо взето лаптопите изглеждат по един и същи начин. Air изглежда по същия начин и с M1 и с интелският процесор от 2020 година, както и Pro-то. Като тук можем да направим първото сравнение, да започнем с Air. Каква е разликата, визуалната разлика между единия и другия? Ами, визуална разлика няма. На пръв поглед визуална разлика почти няма нищо. Почти няма, да. Като единственото хубаво за женската част от нашата аудитория е, че в M1 чипа и Air с M1 чип по-скоро имаме златен цвят, който е или така Rose Gold, който е доста предпочитан от нежната част на земята, както от мъжете в нея, така и от жените. Иначе, какво можем да кажем за производителността тук? Да зачекнем първо външния вид. Като цяло на външния вид, като погледнеш отгоре, отдолу, отляво, отдясно, навсякъде са едни и същи. Имат едни и същи портове, капаците са едни и същи, обаче имаме леки разминавания в дебелината на лаптопите и в теглото им. Нали така? Ами, те са много минимални тук за Air. Не знам дали трябва да ги загатваме. За Air и за Pro-то. Ако сравняваме Air и Pro, да, но сферите нямаме. Нищо невероятно. Но имаме разлика, както казах, в производителността. Това е най-осезаемата разлика в производителността тук в тези години. Да. Като Air с Pro чипа, с M1, извинявам се, чипа, е с около 50% по-добра производителност и за първи път имаме видеокарта в Air модел. В Air модел, точно така, както и в 13-ката за първи път с M1 чипа имаме видеокарта. Какво друго можем да кажем за Air? Дисплея е същия, батерията е същата, като при M1 чипа там е около 30% по-издържлива батерията заради Извинявам се. години си казват своето. Градините си казват своето. Да, като разликата идва от това, че интелският процесор е по-неефективен и съответно изразходва повече мощност и енергия. Така, в часове, това можем ли да го преобразуваме за обикновения потребител? M1 чипът издържа между 15 и 18 часа, докато интелският издържа между 10 и 11 часа при работа. Напълно натоварване или?
Ами по-скоро На нормално използване. нормално използване. При Air нормално На използване. YouTube и Instagram. Точно така. Така, дисплеите казахме са еднакви. Дисплеите са еднакви. 13,3 инчови. 13 2K. инчови, 2K дисплеи са и двата. резолюция, точно така. Като единствената разлика, освен процесора, който е с много по-голяма производителност, както казахме, е и цената, която грубо са около 300 лева разлика в Да, може и в малко поколенията, да, зависимост от това откъде се купят. Така, да разгледаме Pro моделите. Да разгледаме Pro моделите. Това са 2338, именно M1 чипа и 2451, който е Intel от 20 година. Отново тук имаме сходни параметри, като тегло, като дизайн. Общо взето на външен вид двата лаптопа изглеждат по един и същи начин. Не могат да бъдат различени по нещо невероятно. И двата лаптопа са с тегло от килограми 400, което реално е много леко, много приближено дори и до Air. Ако трябва да сме честни, тук малко ще пристъпа към сравнение между Pro и Air, но затова сме взели един телефон iPhone 5, който е точно 100 грама. Толкова е и разликата в килограмите между Pro и Air. И като цяло никой няма да го усети толкова в ежедневна употреба. Като цяло MacBook Pro-тата стоят в ръката, стоят много по-масивно ги усещаш. Дори от тези 100 грама да не е никаква разлика, при тях се усеща по-професионален дизайн. Но при нежната половинка това по-предпочитам. Да. Да. Така, да проговорим за производителността при Pro-тата. Добре, само да питам нещо, като ти, какви сте наблюденията, дамите, какво предпочитат, има ли разлика между Pro и Air за тях? Много зависи за какво се използва. Много от дамите използват лаптопите за забавление, както споменахме преди малко за YouTube, Facebook, Instagram и така нататък, но има част от тях, които го използват за по-сериозна работа. Съответно, когато се използва за забавление, взимат по-елегантния, по-хубавия за тях Rose Gold MacBook. Обръщат внимание на външния вид, на нали? външния вид, докато търсят наистина производителност. Прото е по-добрия вариант. Да. Добре, тук ще отворя една скоба, за да останете информирани. Последвайте канала ни в YouTube и съответно ударете камбанката, за да сте запознати с всяко ново видео, което пускаме в канала. Връщаме се на Pro моделите. Връщаме се на Pro моделите и на производителността при тях. Най-осъзнаемата разлика, когато сме с силикон, Apple силикон и когато сме с Intel. През 2020 година най-накрая Apple решиха да си направят собствен процесор, при което бележат голям успех. Както казахме, за Air-ите споделихме, поне 50% е. Да, няма да влизаме, да не убиваме Intel-G-ите. Да, точно така. Достатъчно им мразят вече Android G-ите, сега нека да не ни мразят Intel-G-ите. За радост на Ryzen. Така, производителността няма да я коментираме повече. Всички натъртихме тук достатъчно. по-скоро ще отворя една скоба, че MacBook Pro 13 инча от 2020 година с M1 чип, като производителност се доближава до 2019 годишният модел 15 инчов с Intel процесор и външно видео. Така че това може много да... Но това е само като производителност. Точно така. А като енергийна ефективност, предполагам, даже по-добро. Да. Тук и двата MacBook разполагат с хубава батерия, но разликата отново в издържливостта е около 30% в плюс на M1 чипа, поради отново по-добрата ефективност на самия чип. Имаме много други плюсове,
като другият плюс е, че има много по-добра работа на самия чип, както и с обработка на данни, така и с графична обработка, защото все пак един е с видеокарта вече, която е доста по-адекватна. И определено този MacBook е за хора, които искат по-компактен размер на лаптопа, но и държат на производителността. Иначе основните прилики тук, отново както и при Air, са еднакви дисплеи, еднакви корпуси, еднакви клавиатури, точно така. И няма нещо невероятно между двата като функционалност, по-скоро отново плюса тук е за M1 чипа и по-добрата му производителност. Има нещо ново, което, в смисъл някаква разлика между двата, което е доста предпочитано от клиентите, това е наличието на Touch Bar. Да, и двата модела има. И двата, искаш да кажеш, че разликата между Air и Pro. Да, това то по-скоро това ще го засегнем след малко. Ние може би влизаме вече леко по леко в темата и всъщност сравнението между Pro версиите на M1 и Air с M1 от 2020 година, двата модела, 2337 и A2338, именно Pro-то. Тук вече има немалки разлики, като основната разлика, както казахме, е в това, че при Pro версията на MacBook винаги видеокартата е 8 ядрена, докато при Air тя може да е и 7 и 8, в зависимост от модела, който сме закупили. Другото, което като функционалности спомена, е наличието на Touch Bar, който носи допълнителни функционалности при Pro-то. Да, и удобства. И удобства, в зависимост от приложението, което сме активирали. Там излизат и шорткътове, и управлението на самия MacBook става доста по-лесно с Touch Bar. Лаптопите и двата си приличат с това, че имат Fingerprint, което вече в MacBook не е новост от доста време. Другото, което всъщност идва като голяма разлика между Air с M1 и Pro с M1 е охлаждането. Охлаждането, да. Не е малка разлика, осезаемо е, понеже при по-продължителна работа Air, който е с пасивно охлаждане, има склонности да позагрява малко, като работиш на клавиатурата. Усеща се. Докато при Pro там е по-изчислено, съответно. По-изчислено е, има си вентилатор, който е активен, той си охлажда процесора и цялата платка. И е по-подходящ за по-голяма производителност. Да, по-голяма производителност. Батерията между Air и Pro е другото, което всъщност може би по сухи данни на Apple са горе-долу еднакви, изкарват между 16 и 18 часа при нормална работа, като не говорим да се тормозят с някакви големи обработки на видеа, рендене и така нататък. Да, и двата са подходящи за това нещо, но съответно, както при всяко едно такова устройство, когато го натоварваш с повече изчисления и батерията умира по-бързо. Да. Дисплеите между Air и Pro, те са 2K и двата дисплея са 13 и 3 2K. Точно така. Точно така и разликата можем да отчетем, че при Pro моделите има малко повече светлина в самия дисплей. Да, при Pro версията осветлеността е 500 нита, докато при Air е 400 нита, което проценти не е никак малко, до около 20%, което пък прави Pro-то по-подходящо за работа на по-осветени места, вън в парка и така. Да. Различно таргетирани са при всички положения. Различно таргетирани, ценово обаче стоят много близки един до друг двата модела, както и Pro и Air от 20-та година с Intel, така и тези SM1 са много близки един до друг, защото те предлагат една и съща конфигурация, близка по-скоро конфигурация, както на памет, така на процесор и на видео.
Заключение е, че MacBook Pro е по-добър във всичко. По-добър в... Все пак е Pro. Все пак е Pro, да. Все пак е Pro, за това е измислен. Да бъде по-добър, да дава повече на хората, които са предпочели да го използват пред Air. По-хубав дисплей, повече издържливост на батерия, теоретично, за разлика от Air е малко по-шумен, защото нормално, заради вентилатора все пак. Докато при Air казахме е пасивно охлаждането. И общо взето, според това от какво имате нужда, може да предпочитете Pro-то, ако имате нужда от по-голяма изчислителна мощ, по-голяма производителност като цяло, една идея по-хубав дисплей, но ако държите да сте по-мобилни, да имате бърз лаптоп, който никога няма да ви предаде и като скорост, и като производителност, Air е вашият лаптоп. Нали така, Ники? Точно така. Какво друго можем да добавим? Тук мога да кажа и своя собствен опит. Аз имах A1990, а именно MacBook Pro от 2019 година с i7 процесор, с 32 RAM, с доста, как да кажа, мощна видеокарта. Доста по-добър от 13-инчовото M1 за тогавашното време. Обаче сега минах на M1 Pro A2338 и усещам разлика в пъти по-добра. По-добра скорост, по-мобилен лаптоп, по-лекичък, по-удобен, с хубав дисплей отново. Така че бих казал доста адекватен лаптоп в днешно време. Вече е доста достъпен и ценово. Така че... А за хората, които си предпочитат интелските процесори, какво ще кажеш за стария си лаптоп? Все пак си останал доволен от него? Да, разбира се. Не е те предавал никога? Никога не ме е предавал, но най-осезаемото усещане за мен е разликата в издържливостта на батерията. Наистина там бих казал, че M1 прави едно около 60-70% по-добро представяне на батерия, отколкото при 15-инчовите модели от 2018-19 година. Нормално е, те вече не са и първа младост. Определено M1 е с много по-добра производителност и по-енергийно ефективна от интелските модели. Което е много важно. Точно така, и както споменах преди това, на бенчмарковете изкарва подобни резултати, както и Pro версията 15-инчова от 18-19 година. Така че е доста адекватен лаптоп и предпочитам горещо да използвам него, а не голямата 15-6, защото съм доста по-мобилен така. Сега знам, че на теб ти е трудно да го приемеш, в положение, че използваш 17-инчов Precision. И за всеки потребител си... За всеки влак си има пътници. Да. Само за товарния. За товарния. Все пак. Жеки. Това е. Надявам се днешното видео да ви е било полезно и да направите своя избор между Pro и Air по-лесно. Разказахме нещата малко по-юзерски, не сме влизали толкова в подробности, защото няма нужда според мен да ви натоварваме. Това са нещата, които наистина са важни за ежедневната употреба на този лаптоп. Да, колко нанометра е процесор. Точно така. Това са неща, които никой не го интересува толкова. Важното е, като си пуснеш Facebook, там Pornhub и така нататък, да не ти зависва. Да, или да обработиш някой видео набързо. Да. Лаптопите наистина са доста адекватни. Бонус въпрос. Кой лаптоп става за обработване на OnlyFans снимки? Ами според мен Pro ще им върши много по-добра работа, много по-добра производителност има заради охлаждането. Няма да им грее толкова на краченцата. Според мен ще се справите с Air. Ти кой ползваш? Прото? Аз ползвам Прото. За обработка. Да, снимам си краката. За други видеа, които да ви помогнат в избора между
избор на нов телефон, дали Pro, дали нормалната версия. Разгледайте видеята в канала ни и до следващия път. Довиждане. Чао. И, Майтапите къде са ни? майтапите са ни... Къде са ни майтапите? Няма. Няма майтапи. Днеска няма сме забавни. С Apple не мога да са майтапи. Не, там трябва даже прави да говоря. Това еднакви лаптопа ти, какво искаш да говориш повече за тях? Това ли е видео?